Да, Вики, Николай Киров е при нас. Дали е доволен, предстои да разберем. Господин Киров, поздравления за успеха. Нека чуем наистина, доволен ли сте от това, което видяхте днес като един, може би, подобаващ финал на 2016? Важно беше за нашия отбор да завършим годината с победа. Радвам се, че това съумяхме да го направим. Отбелязахме и 3 великолепни гола, затова доволен съм от успеха. Кой бе повратният момент в матча, ако можете да откроите такъв? Мисля това, че след изравнянето бързо успяхме да победим отново в резултата. Там мисля, че спечелихме до боя. Често говорихте за проблемите в защита. Днес отново успяхте да вкарате просто повече, отколкото съперника ви. Видяхте ли отново поне някакво подобрение в отбраната на Ботев? Ние тези проблеми си ги имаме от доста време. Продължаваме да ги имаме. Работи се доста върху тях, но за жалост днес допуснахме отново две попадения. Къде намирате причината, тъй като вече става хронично, дори ако искате го наречете? Толкова често говорим, липса на класа ли или някъде другаде всъщност са причините? Вижте, проблемите са в играта в защита на абсолютно целият отбор, не само на крайната защита. Там е нещо, върху което трябва да се обърне внимание. Разбира се, ние сменихме няколко варианта в защита, но мисля, че все още не е готов оптималния. На фона на всички тези приказки за бойкот от трибуните, на това, че днес не видяхме пълен тук спортния комплекс, мислите ли, че това е представенето, което малко по малко да направи първата крачка за връщането на вярата на феновете? Вижте, нормално, феновете са барометър на представенето на отбора. Привържениците винаги върват след успеха. Когато имаме негативна серия, няма как да са тук. Прекрасно казано, няма как и да не ви попитам. Жоао Пао днес за пореден път бе герой. Често се спряга неговото име като евентуален изходящ трансфер. Възможно ли е това да стане всъщност според вас? Нямам представа, не се занимавам с тези неща в клуба. Така, изобщо за нещата, които ще се случват, нямам аз яснота за себе си. А от гледна точка на специалиста, през вашите очи, колко трудно би било запълването на една дупка, оставена, да кажем, от напускането на Жоао Пао? Сериозна дупка, все пак това е голмайстор на отбора. Няма как и да не ви попитам, след като толкова често си говорим, че Ботев има проблеми дори с запълването на групата. Четирима освободени, всъщност не освободени, а пуснати в платен отпуск, както излезе в медийното пространство. Не е ли странно едно подобно решение и къде се крият причините за него? Значи отново аз обичам да говоря с факти. Фактите не са такива, каквито излезнаха. Просто тези четирима състезатели им бях съобщил лично аз, че няма да ги ползвам с последната среща. Нито са отстранени, нито са изгонени от отбора. Те даже присъстваха на тренировките на отбора. Разбира се, тренираха отстрани в отделна група. Затова много е важно в такива ситуации да се говори наистина с нещата каквито са и да се говори с факти. Мисля, че след представянето на отбора срещу отбора Нефтохимик, аз така и го съобщих на момчетата, че никой според мен не може да има претенции в следващия матч да бъде в групата, камо ли като титуляр. Това беше абсолютно мое решение, породено изцяло от спорттехнически причини, затова, че не вижда нищо странно един треньор да избере група от 18 човека. А можем ли да очакваме тези четирима, които не попаднаха в групата днес, например, можем ли да ги очакваме след нова година отново да са част от групата? Вижте, аз не мога да коментирам такива неща, тъй като реално нямам постоянен ангажимент като старши треньор на клуба. Сам казахте, че нямате яснота и за вашето бъдеще, сега насочвате и темата на там. Поне вашето желание какво е? Естествено, аз имам желание да ръководя клуба, но това не зависи от мене. Говореше се за осигуреното финансиране до нова година. Срещнахте ли сте с ръководството? Какви думи си казахте? Какво всъщност, нека го чуем, какво е бъдещето на Ботев, поне на този етап, как изглежда то? Ми към момента нямаме яснота. Единствено така на момчета ще влезна да им пожелая приятни празници и да поставя една дата за начало на подготовката. Оттам нататък всичко е неясно. И за да ви попитам, може би да се върнем малко назад във времето. Вие по доста време вече сте част от Ботев Пловдив. Евентуална равносметка за 2016 година, каква бе тя за Ботев Пловдив и за вас лично? Трудна. Лошото е, че вече поредна трета, може би трета трудна година. Отново се мина през кризи, през най-лошия вариант, смяна на собственици и оттегляне. Много трудна година, може би за мен така в личен план най-трудната. Оптимист ли сте, че нещата ще се оправят през 2017? Да, значи Ботев винаги е имал кризисни моменти около новогодишните празници. До сега винаги са се оправили нещата. Аз съм пълен оптимист, че отново ще се оправят. Сърдечно ви го пожелавам и весели празници.
е отново обективният и изключително прям Николай Киров. Сподели той, че не е ясно дори какво ще бъде неговото бъдеще скоро време, но така или иначе, в Ботев отново се очакват много-много интересни седмици, изобщо много интересни месеци, които сякаш неяснотите са доста повече, отколкото са отговорите.